важното. Това е, което те интересува. Това са новините на Национална телевизия КИС 13. Започваме! Това са новините на телевизия КИС 13. Аз съм Даяна Пенкова. Добър вечер! Провалът на системните политически партии тласка все повече граждани към наказателен вот и търсене на алтернатива. Така президентът Румен Радев коментира появата на нови формации в политическия живот на страната. По думите на държавния глава, вотът показва, че има дълбока пропаст между българите и партиите. Очаквам участниците в изборите да направят своя анализ за това, защо изгониха гражданите от урните, каза Румен Радев. Отказът на мнозинството български граждани да вземат участие в тези избори е ясен показател, че те не се идентифицират както с предизборните послания, с черният пиар, който се разгърна активно в тази кампания и най-вече с поведението и действията на партиите след изборите, защото хората виждат тези дълбоки противоречия. И в една парламентарна република от политическите партии, спечелили изборите, зависи как ще се развие държавата от тук нататък. Тяхна е отговорността и те не могат да избягат от нея. Държавният глава коментира и появата на нови политически формации. Явно провалът на системните политически партии и изхабяването на политическият модел тласкат все повече български граждани към наказателен вод и към търсене на някаква алтернатива. Но нека да е ясно, че всяка една партия, нова партия, която прекрачи българския парламент, те първа трябва да разкрива и да отстоява своите позиции и изобщо своята роля в този парламент. Във връзка с думите на председателя на ДПС Делян Пеевски, че президента работи върху бъдещ политически проект, Радев отвърна. Не коментирам паникатаките на кой да е политически лидер. Тук думата има медицината. Запитам кога ще бъде свикано новото народно събрание и насрочени консултациите с политическите групи, президента отговори с въпрос. Как да го свикам? Те, едните лидери се скриха в Фейсбук, другите се разбягаха по селата, трети хванаха гората. Чакам ги да се върнат. В началото на юли може да започне основният ремонт на Русенския Дунав мост. Дейностите ще се извършват поетапно в 6 участъка, като за всеки един ще са необходими 3 месеца, за да бъде завършен. Работният процес ще бъде организиран така, че превозните средства да преминават двупосочно в платното, в което не се изпълняват строителни работи. Общата стойност на проекта е около 46 милиона лева. Междувременно по цялата дължина на българския участък на моста започна подмяна на износващия пласт на асфалтовата настилка, което е подготовка за предстоящия основен ремонт, обясни директорът на областното пътно управление в Русе, инженер Стамен Савов. Идеята е, докато имаме отворен един участък, в който дори вече няма да има и бетонови панели, ще подменяме, съответно движението ще преминава в двете посоки през другата лента, тя да може да издържи на това натоварване и да не аварира, за да не се налага дори затварянето на моста изцяло. Нали, ако получим такава авария в лента, в която трябва да се придвижат двете посоки на движението. Ремонтните дейности се извършват светлата част на денонощието, регулирането е с сигналисти и ги правим така, че в момента, в който приключим за деня, да не оставяме участък ограничен, няма ограничения през нощта. На другия ден продължаваме да работим, наново въвеждаме организацията. Предполагам, че до края на седмицата ще приключим. Основният ремонт на моста се очаква да започне в началото на следващия месец, каза още инженер Савов. По думите му, най-големият проблем по съоръжението е състоянието на бетоновите панели, които са много амортизирани и се рушат. Това, което ще бъде основно направено, ще бъдат подменени всички тези бетонови панели, което води със себе си както и лагер на конструкцията, което води със себе си подмяна на нова хидроизолация, нови пластове асфалт, нови ограничителни системи ще бъдат поставени и общо взето моста ще бъде в едно такова почти първоначално състояние на експлоатация, което предполагам ще ни осигури едно спокойствие за в бъдеще при експлоатацията на моста, да не се налага постоянно
да идваме тук, да правим някакви ремонти, да ограничаваме движението и така нататък. По договор срока за изпълнението на основния ремонт, който ще се извърши поетапно, е 2 години, като се изключват зимните месеци, когато няма да има строителни работи. Реално сме пресметнали, че за всеки един участък, който отваряме, ще ни трябва 3 месеца, за да го завършим. Основно сме го раздели на 6 участъка. Един път по 8-та линия и един път на 3. Стават 6 участъка, по 3 месеца са 18 месеца. Това не е времето, което наистина ни трябва за работа, но не можем да работим през цялото време на годината. От въвеждането му в експлоатация преди 70 години, до сега не е извършван основен ремонт на Дунав мост. Около 120 декара гори в Русенско са били унищожени през миналата година в резултат на пожари. Засегнати са и близо 40 декара житни масиви. През тази година пожароопасният сезон започва по-рано заради климатичните условия, предупреждава комисар Светослав Войчев. В понеделник и вторник имаме вече 3 случая на сухи треви и храст, 3 пожара. Те са предимно в сервитути на пътищата на булевард България, района на Хижа Приста и няколко нерегламентирани сметища в населените места около община Сливо поле и 2 могили. Намаляват пожарите в житните масиви, като през 2023 е имало 3 случая на площ от около 40 декара. През миналата година броя на пожарите в стърнища намалява. Това е добра тенденция. Естествено, това се дължи и на мерките, които се вземат от земеделските агенции и служби, които, така да се каже, финансово наказват стопаните, в които площи са възникнали пожари в стърнища. През миналата година са станали 3 пожара в горски територии, един от които в района на Средна Кула и Долапите, при който са унищожени 90 декара гори. Успяхме да овладеем пожара, който беше доста сложен. Денилацията беше голяма. Знаете там, че има голям наклон. Разпространението беше бързо. Успяхме за няколко часа първо да овладеем пожара, така че да не се разпространява към населените места и вилната зона. Това ни беше първата цел. И след това, когато го локализирахме, 2 дена остава загасение на пожари. При друг пожар край Бяла пък изгоря надписа от формирования с дървета в чест на 1300 години България. Това е 10 декара иголисна гора и 10 декара смесена. Но все пак и там успяхме да овладеем пожара, така че да не отиде към населеното място Стърмен, където е близо разположено. И от друга страна да не прехвърли пък на международния път, който е Русе-Велико Търново. Знаете, там имаме обекти като бензиностанции. В помощ на огнеборците при гасенето на пожари идва ръчната техника, която е не само ефективна, но и доста икономична. Миналата година бяхме оборудвани с доста такива уреди, които ни подпомагат особено за гасение на суха тревна маса и храсти, като духалки с оросяване или без оросяване, които тези уреди ни пестят изключително много вода, която е много необходима когато сме на происшествия в отдалечени райони. Те спомагат за бързото владяване на пожар, лесно приносими са и, пак казвам, пестят вода. Във всяка община в Русенска област, горски територии, има обособени пунктове, оборудвани с необходимата техника за бързо гасение на пожари. Пороен дъжд и градушка удариха Търговище. След разразилата се вчера буря са получени много сигнали за счупени клони в различни райони на града. По-голямата част от пораженията са в квартал Боровец. От общинско предприятие Флора веднага започнаха активни действия за почистване и отстраняване на счупени клони и зелени отпадъци след разразилата се вчера буря, придружена с пороен дъжд и градушка в Търговище. Екипите работиха на улица Поп Сава Катрафилов и капитан Данаджиев, както и в жилищната зона в квартал Боровец, откъдето има много сигнали за прекършени от бурята клони и нанесени поражения. Няма постъпила информация за паднали дървета на територията на града.
От община Търговище информират гражданите, че има забрана за кастрене на клони до края на юни. Тя е издадена от регионалната инспекция по околната среда и водите в Шумен, след постъпили сигнали от жители на града, които са против оформянето на короните. Основен мотив за забраната е гнезденето на птиците. След края на юни общинско предприятие Флора планира да възобнови дейностите по оформяне на короните. Регионална библиотека професор Боян Пенев в Разград получи националната награда Христо Геданов за 2024 година. Призът, статуетка и грамота бяха връчени на церемония в Пловдив. Наградата се дава за принос в българската книжовна култура и се връчва в 8 категории от 1999 година до сега. Разградската културна институция получи приза за цялостна библиотечна дейност. Наградата е също и за направена дигитализация на старите книги от фонда. Регионална библиотека професор Боян Пенев получава приза и за разработката мобилна библиотека, с която достъп до книги има в пенсионерски клубове и старчески домове. Развита е и културно-информационната дейност с образователни институции и неправителствени организации. Правят се и редица презентации с акцент върху етнографското богатство. Тази награда е на името на целия колектив. Искам да благодаря на всички колеги, които през изминалата година работиха в трудности по ремонта и в културните дейности, в обработката и съхранението на книжния фонд и срещи с писатели, поети, работа с училища и с деца. Просто освен рутинната библиотечна дейност, която е обработка и съхранение на книги и обновяване на книжния фонд, ние работим с гражданите, които са в различни организации, в неправителствени организации, в старческия дом, в пенсионерски клуби, в всички училища. И това е признание за целия колектив. През 2025 ще се отбележат 155 години библиотечно дело в Разград. Това бе по-важното от деня. Тези и още новини може да видите на нашия уебсайт kis13.net. Сега вижте прогнозата за времето и останете с нашата програма. Приятна вечер!